Район Северен, районното кметство и районната организация на политическа партия ГЕРБ. Винаги сме имали много добри отношения с църквата Свети Иван Рилски в район Северен, над която ние имаме една егида, една съвместна дейност, както свързана с всички храмови празници, с подпомагане на църквата, така и с неделното училище, което се работи в процес на създаване, за да може децата да имат едно религиозно възпитание, поне в един основен елемент за християнството. Имаме добри отношения с отците и сме приятели. Кога ще стартира неделното училище и колко деца ще могат да учат в него? До 30 деца е капацитетът му, но той е в процес на създаване с помощта и на владиката дядо Николай и с отците, които са в църквата Св. Иван Рилски. Колко отци ще ги обучават? Предполага се, че ще е един учител. Какво ще си пожелаете днес на празника? Всички да сме живи и здрави и всичко най-хубаво, каквото си пожелае. Това е един голям храмов празник, един празник за цяла България.